По-рано през деня десетки граждани положиха цветя пред бюст паметника на Христо Ботев в столичната Борисова градина. Ученици от 21-во училище Христо Ботев също се поклониха пред паметта на поета революционер. Официалната церемония премина под звуците на вокален ансамбъл България. Като потомци на Ботев, днес ние си спомняме и се равняваме по неговите критерии, за да бъдем достойни за великия воевода и за героите, загинали за родината. За да пребъде в вековете огненото му слово: то, с който падне в бой за свобода, той не умира. Последната битка на поета революционер е на 2 юни 1876 година в подножието на връх Околчица, където е улучен смъртоносно от куршум. И до днес не спират споровете дали е бил убит от турчин или е бил предаден от свои.